Трявна. Българското кътче земя, сътворено от умни, храбри и достойни люде. Кътче, дарено от природата, скътано сред Балкана, с гордите му върхове и закътаните долини. И така, от древни времена та до днес, те са свързани в хармонична прегръдка, която носи на тревненци сила и закрила. Началото е на траките. Останки от светилища и надгробни могили ни водят към местата на техните поселения. Прохода отварят римляните с пътя от Диско Доратера до Аугуста Траяна, наричан Верейският друм. Легенди и сказания обвиват годините, но историята разказва. В Тревненският проход през 1190 година Асен и Петър разбиват армията на Исак II Ангел и възвръщат могъществото на българската държава. С Божията помощ са градили от дърво и камък храм, достолепен и изящен, в знак на славната победа над врага коварен. Свети архангел Михаил го назовали и на бъднините завещали. Заповед до Търновския кадия от 1565 година гласи: в планината има място, наричано Таравна, което е подходящо там да се установи селище и жителите му срещу задължението да охраняват и пазят прохода от разбойници, да бъдат освободени от държавните тегови и обичайните налози. Февруари 20 1798. В месопустната неделя кърджали дойдоха на село Трявна и уловиха много човеци и обраха
и изгориха целото. Боже мили, Боже драги, смили се над нази. Не оставяй кой как завърне честта ни да гази. Преливали от желание сърцата на тревненци да обновят Божия дом и да съградят голям, красив и нов Божий храм. Новата църква вкопали метър в земята, направили я по-голяма, покрили я с каменни плочи, скрили я зад висока ограда. Когато всичко било готово, опушили стените, то отвътре да изглежда стара и грейнала християнската вяра. Горди и независими хора живеели в Трявна. Мъжете все юнаци, жените все хубавици. Хубостта им идвала от земята, по която стъпвали, от дрехите, които носили. Красивите и тежки сокаи, спомен от някогашното българско царство, овенчавали главите на невестите. Не се е харесало това на Фейзи ага и отсякал. Ще разреша тревненци да си построят сахат на Мегдана. Ако жените свалят цукаите от главите си. С натъжени сърца тревненки се подчинили и скрили накита си в раклите. И звънът на камбаната дан-дан, дан-дан отеквал в целия смаян от хубостта й Балкан. В ръцете на тревненските майстори дървото оживява. Ваят с точно око, силна ръка и богата на въображение и изпълнена със смиреност душа.
греещите слънца в даскаловата къща, родили се от облога между стария майстор Димитър Рошеница и младия Иван Бучуковеца, даряват красота и до днес. Ех, че чудно наше село, на селата е начело. Я къщята му какви са, колко хубави, добри са. Гледай белите комини, как ги зяпа кой как мине. Важно и знаменито е званието на народните учители, защото тям поверява народът онова, което му е най-мило и свидно на тоя свят – юношите. Учителите държат бъдещето на народа в ръцете си. Това казва дядо Славейков. Апостолът и ангел Кънчев на свободата семето засяха. България и Трявна бяха тяхната съдба. Тук над Пищова, Библията и Камата клетва дадоха борци за свободата. И паднаха те знайни и незнайни в битки за тази земя, завещана им от славните деди. И Трявна, българската твърдина, кът слънце грей над стара планина. Трявна, градът, в който се ражда красота. Трявна, градът български, който в прегръдките на планината шепти легенди, твори настояще и уверено върви към бъдещето.